Тъй като есента наближава, реших да подготвя колекция от много лесни декорации, които абсолютно всеки може да направи, ако следва стъпките. И ако мога да съм полезна с това, ще се радвам. Ще се опитам всеки ден да качвам по някоя декорация, къде е по-лесна, къде е по-сложна. Всички декорации ще са на есенна тематика. Идеята е да ви дам идеи, ако имате нужда, и да улесня работата ви. Ще започна с есенни дръвчета и есенно растение, някакво, може би цветенце, които супер лесно се правят, не се изисква да имаш никакви умения особени за тях, само да имаш подобни материали. Започвам с нанасянето на млечно-бяла база. Важно е да има лепкав слой, за да залепим брокачетата, които сме избрали. Избрах два нюанса на златисто. С леки потупвания ги нанасям на лепкавата повърхност и за да мога да рисувам отгоре, си нанасям тънък слой матов топ, след което полимеризирам и рисуването ми значително ще се улесни. Рисувам стълбовете на дръвчетата с наситено черен цвят от гелакова боичка, а средното дърво ще го направя като брезичка с бял цвят и черни малки линейки по него. Видяхте, първия дизайн е много лесен и направо продължаваме с следващия. По същия начин върху лепкавия слой си залепяме два цвята брокат и отново минавам с матов топ, за да мога да рисувам. Правя тънки клончета, малки листенца, една дебела бяла линия с по-дебела четка и върху тази бяла маска ще напиша есен на английски. Много обичам да съчетавам надписи с леки декорации и това в крайна сметка е днешния дизайн, а ето така изглежда и с лъскав топ. И двата варианта ми харесват. А с вас ще се видим утре с следващата идея за лесна декорация.